Откриваме! Откриваме! Благодаря! Благодаря много! Откриваме! Здравейте, приятели, гости, партньори, колеги на Винар на Свищов. За мен е чест и се радвам за втора поредна година да празнуваме Форс Виналия, която наистина ще се превърне в традиция за винарната. От няколко поредни години създадохме нов екип, който работи усърдно, с голямо желание и влагайки сърце във виното, да постигнем един по-висок стандарт, който се личи в бутилката. Личи се във виното, което пивате тази вечер. Благодаря ви за вниманието и весело изкарване на вечерта. Аз съм Гено, за тези, които не ме познават. Като начало всички успяхте, надявам се, да вземете по една чаша с нашето първо вино от тази прекрасна серия Легио, което е сорт Sauvignon Blanc. Едно страхотно вино, много подходящо сега за такива поводи, както са летните месеци, с едни такива хубави събития, които има, да може да започнем като един welcome drink, както и тук, с което да стартираме едната много хубава вечер. Затова обичам римляни, защото не носят чаши, а цели шишета. Имам честа да ви представя на вино, което аз много харесвам и ще се опитам да говоря с думите на моя приятел Федерико Ричи, който не знам откъде измисля такива неща на италиански, но абсолютен гений. Той би казал за това вино Il vino che c'ha il respiro della terra, което означава, че това е виното, което има дъха и диханието на земята. Или както би добавил, quando tutti i colori si confondono, l'arrivo è proprio sulla soglia, което означава, че на прага на края на лятото и началото на есента, тогава, когато всички цветове стават различни и почват да се смесват. Въобще той гениално говори, като обикновено, аз по-малко. Ето за това обичам римляни аз. За мен шишета, за тези, които ще ви говорят много технологично, чаши. Много сте им сипали, бе. Здравейте, аз съм Тишо. Искам да ви представя нещо розе Легио от Кабарне Фран и Мерло, което е нашия връх в изкуството, което ние създаваме. Виждаме едно розе стил Прованс, което е много деликатно и чисто като вкус и аромат. Така че пожелавам на всички да се насладат на тази невероятна напитка. На здраве!
кажа кога трябва да се пие това нещо. Събирате се с любимото същество. Навън вали тих, пухкав сняг. Вие стоите пред една камина, пръщят дърва. А вие пиете този убийствен ще кажа пак коняк, амано то коняк, бренди. Който е опитал от това бренди, не е спрял да го пие. Не прекалявайте. Алкохола води, до какво води? До изключително нетрайни връзки. На здраве на всички!